просторен двор, в който се влиза от голямата дървена квота. Тук е дома на семейството на свещеник Георги Тасов Футиков, в който се ражда и израства Райна Попгеоргиева, заедно с братята и сестрите си Анастас, Васил, Мария, Пена и Захарий. В разгара на подготовката на Априлското въстание 1876 година Райна Попгеоргиева Футикова е 20 годишна и тя е учителка в местното девическо. Именно на нея се спира главният войвода Георги Бенковски и комитетските дейци да възложат задачата да извезе главното въстаническо знаме. Много са интересни сцените, които са изрисувани. Това е лъвът, който е стъпил върху полумесеца, разперил лапи и над него присъстват известни са сакралните думи свобода или смърт. Интересното е, че присъстват и двете буквички П, О, Панагюрски, Окръг. В подготовката на извеждането на знамето те участие взимат и приятелките на Райна Попгеоргиева Футикова, Милко Озунова, Цвята Злоградска, Мария Нечева, Мария Джуджева. Знамето е везено по домовете, като последно е привършено тук, в този дом на бъдещата панагюрска княгиня. Ето какво пише Райна княгиня в автобиографията си. На този ден на свободата знамето бе довършено. Тогава по желание на гражданите трябваше да го вземе на ръце, да препаша сабля и револвер и да седна на избран кон, за да премина през целия град и да оповестя на събралия се по улиците народ, че 5-вековното турско иго е отхвърлено завинаги. Това беше най-тържественият ден на нашата кратковременна свобода. Тежка е съдбата на панагюрци на 30 април, защото аскерът и